Да, искам да успея да покажа и да обясня какво точно беше. Ник и приятелят му Тони бяха в джипа си. Казаха ни да се качим и ни закараха насам. Приятелката ми Рейчъл беше с нас. Не знаехме къде отиваме. Ясно си спомням, че бяхме по този път. Това е магазинът за алкохол. Той паркира от тази страна. Ник не слезе. Командваше приятеля си и му казваше какво да прави. Ти върви да вземеш алкохол, аз няма да слизам. После ни заведе в апартамента си. Онази нощ промени целия ми живот.